Значи, днеска последен ден сме на място. Адам и цялата почивка, тати не ми позволяваше да използвам телефона. Затова сега ще снимам как се правя кутийка. От судлет, разбира се, как ще се направя като аквариум. Така. Импровизиран аквариум, чакай Англия. Сложих на дъното пясък и сложих няколко мъртви рачета, които открихме. Не знам колко виждаш, защото ми пече слънце в очите. Слагам няколко мизички. Мислех да го пълня с вода, обаче няма го пълня с вода. Защото иначе ако го напълня с вода, ще е такова. Ако го напълня с вода, няма да мога да си го пребера до село. Да. И затова няма да го пълня, а иначе се получи съмнително. Добре, вижте, получим. С вода ще е много по-готино, ама това се прави сега. Да. Вижте морето, какво е красиво е така. Колко е чиста водата. Просто е уникално. Знам, че можех да снимам и това е всичко.